Прави физиономия. Това е другата страна. Ама това е видео, бе. Давай. Сега момента. Бързо. Зомби физиономия. Аре. Атка, давай. Аре, снимай, стига си ги мъчил, бе. Ама това е видео, бе. Нищо, бе, снимай, стига си ги мъчил. Давай, движи си. Това е видео. Бърдай, това е видео. Не. Я виж, брат, ти какво прави като него. Жоре, давай. Я го фани го за очите. Я ме фани майк, не. Фани, брат. Давай! Фани го за очите. Фани го за очите. Абе, кай го, бе! Кой дистанционно? Фани го за очите. Имаш ли видеоигра? Игри не имам тук. Кой дистанционно? Кой го мести? Това е майка ти са. Чакай да го спреме това, чакай да го спреме само. Кой го мести? Да си остане ли?